Сега вече се посмяхме от сърце. Абе, боля, ставе, чуча, ставе, тело. Абе, брати, там Златния къде е, бе? Златния къде аз съм го продал. Ти на мене, мили, ще ми говориш ми. А до сега са затворено устали, стоя, че не сме го видяли. Чакай да поздравим зрителите първо с тази красива усмивка на деня на усмивката. Световен ден на усмивката. Здравейте! Добре дошли на кафе. Поздрави зрителите, зрителите. Здравейте, уважаеми зрители. Да си правим телезимовник. Е, страхотно. Браво, Дарко. Браво. Да. Днес наистина е много хубав повод. Ден на усмивката, т.е. отново празник. Вчера ден на кафето, отново празник на нашето предаване, защото ние непрекъснато сме усмихнати. Непрекъснато искаме и зрителите ни, вие да бъдете усмихнати. И днес ще се стараем да ви създаваме добро настроение. Днес е и ден на ненасилието. Избрана е тази дата, защото това е рожденният ден на Махатма Ганди, като един човек, който това е в основата на неговата философия. Въобще ненасилието, призоваването за един свят, в който няма никакво насилие, в който има сътрудничество, мир, любов. Така че, дай Боже, за напред да живеем наистина в такъв свят. Колеги, аз си спомням, че много обичах да се усмихвам, особено когато бях дете, защото хората ме обвиняват, че аз не се усмихвам често, напротив, аз се усмихвам, но като бях дете, много се усмихвах и си спомням, че едно от нещата, които много ме радваха, бяха така животинките, живите същества и много исках нашите да ми купят, родителите ми да ми купят някакво живо същество, с което да си играя. И в началото тръгнах с по-сериозни амбиции. Камерън Диас, Памела Андерсън. Не се получи. Накрая се разбрахме за папагал и за папагала не се получи. Ще ви разкажа сега обаче за едни папагали в Англия, в Линкълншир Уайлдлайф парк, един зоопарк, където се оказва, че 5 от папагалите са се научили да псуват. Да ругаят. Да ругаят, както казва Криси. И когато посетителите отидат там и застанат пред клетката, те почват да ги наречат като Ицо Стоичко съдя. Съответно, посетителите нямат нищо против, забавляват се, обаче от зоопарка решават, че това не е добър пример. Решават да преместят папагалите в отделни клетки и в момента притеснението е дали тези папагали ще се очовечат, така да се каже, или ще научат всички папагали, общо 250 в този парк, да започнат да псуват. Мен това, което ме изненада, е породата на тези папагали. Оказва се, че това е сив африкански папагал. Аз бях сигурен, че е сръбски папагал. Не е сръбски папагал. Аз лично... Е, добре, всичките псуват, така ли? И пете папагала псуват, те се казват... Различни, знаеш ли, различни псувни ли или не всички? Различни, различни псувни. Аз пък казвам, дано да не се очовечават повече, защото уневинявам ги тези папагали. Те се научили тези попържни. Какво ще начин се казваше псуване и Криси ме посети? Са научили от хората. И сега благоприличието, Жоро, трябва да се спазва. Те, ако изричат тези нецензурни думи пред децата, това пък не е хубаво. Твоето дете да се научи на такива думи. Ако ще се научи все на други места, предпочитам папагал да ми учи детето, отколкото някой инфлуенсър в Инстаграм. Сиви африкански папагал е един от най-интелигентните и всъщност знае около 1000 думи, така че си представям, ако всички цели морешник е само с псовни, тогава ще бъде много страшно. Но аз ви предлагам да не се заяждаме с папагалите. Знаете, че човките им са много здрави, могат да щупат кокосов орех само с човката си, хранат се с краката си, имат много интересна история. А Жоро добре се ориентирал към папагалите, защото има няколко известни личности, които имат папагали. Парис Хилтън, Хилари Слонг, Матю Маконаги. Не знам какво говори папагала на Парис Хилтън. Каквото чува от Парис Хилтън, едва ли е много високо интелектуално. Аз сега ще ви разкажа. Защо ги махна толкова, беше хубаво? Еми, махне ги, не може. Суете, не. Тази роля беше до тук. Добре, добре. Аз ще ви разкажа за една друга птица, като сме подкарали птиците, да ви разкажа, че има, според мен лично, много по-интелигентни птици от папагалите и това се оказва, че е враната. Враната е много интелигентна птица, оказа се дори повече отколкото ние предполагаме. Екип от учени, начело с професор Андреас Нидер, са установили, че враните притежават първично съзнание.
Какво ще рече това? Първично съзнание. Както при децата, като се опари веднъж на котлона, няма да повтори пак. Браво на врана. Което означава път, че враната умее да натрупа спомени, които може да ги върже после в причинно-следствени връзки. И така, трябва да внимаваме как се държиме с тези съзнания. Сега, как са го установили учените това нещо? Те са дресирали две врани да реагират на цветове. И са установили, че те реагират дори на картини с едва доловими цветове. И през цялото това време те са наблюдавали невроните. И когато е имало картина с цветове, невроните са реагирали. Когато няма цвят, те не са реагирали. Което пък им е дало повод да мислят, че именно така могат да натрупат тези първични спомени. Те могат и да бъдат научени да говорят... Не, да говорят не, защото те така, като са толкова черни и хубави, няма нужда от приказки. Обаче... Не, могат и има доста видеа, в които боравец малък набор от думи. Аз не съм и сигурна дали между гарван и врана няма разлика. Ние си мислим, че враната е женския гарван, но не е така. Гарваните са... Да, точно така. И могат, Дарко, ще намерят такива видеа. Аз съм гледала преди време, не знам сега. Да, не много думи, но повтарят, говорят, кашлят, имитират, както папагала. Имитират говора. Това е като вица. Имам ли време да го разкажа за едни папагали, дето си се продавали зоомагазин, продавали папагали, влиза един и казва, искам най-хубавия, най-красивия папагал. И той казва, да, заповядайте, ето, той пъстър, красив. И той казва, колко струва? Еми, струва 10 000 евро. Как толкова скъп? Еми, скъп е, защото той знае целия Шекспир на Изус. Добре, дайте ми някой още по-хубав. Показвате един, той е 20 000 евро. Е, защо толкова скъп? Значи той е Чехов, Шекспир, Беккер. А, добре, добре. А още по-хубав имате ли? Имаме един, който струва 100 000 евро. Е, какъв е той? Сега ще ви го покажа. И вади отвътре един. Оскубан, удърпан, опърпан, няма му едното око, крилото му така виси, другото па няма пера. И той каза, как може това нещо да струва толкова пари? Той каза, това е режисьора на останалите. Това си го разказвате, това срещу режисьорите, когато се събирате в театъра, си разказвате този вид хубав. Във връзка с интелигентността на враните, аз намерих една интересна статистика, която подрежда топ 11-те интелигентни животни. Ще ги почна отзад на пред, защото наистина има неща, които и мен ме изумиха. На 11-то място е плъх. После следва котката, катерица, слон, октопод, куче, кит, папагал, делфин и второто място от прасе. Първото всички го знаем, това е шимпанзето, разбира се. Но все пак се оказа, че котката е след кучето. Така само да вметна. Чакай, къде би аз разбрах плъх, котка и след това някъде кучето? Кучето на 6-то място, котката на 10-то място. Това е фалшива класация. Не, успокоението, че съм имала и плъх. Номер едно. Беше много умно животно, наистина. Ма по твое желание, не че е било нехигиенично и си имала плъх, имала си такъв. Не такъв, не беше случайно появил се, да. Не си морско свинче и си ликова, че е плъх. Не, плъх имах, не исках морско свинче, защото вече бях имала. То цвърчи, като е гладно, още досад. Но докато плъха е изключително интелигентно също. Те и децата цвърчат като са гладни. Така да, аз вече имах дете, не ми трябваше още нещо да ми цвърчи. Сега... Да, Анди, приятели, как се чули за инфлуенсърите? Не искал ли инфлуенсър да му възпитава детето, предпочитал папагал, който псува? Не иска, но това е бъдещето. Искаш или не искаш, то пристига като парничани с голф. Така че няма какво да се случва. Но нещо по-важно. Сега аз като един инфлуенсър, който прекарва доста време в интернет, достигам доста бързо до някакви новини, които вие тук, които не си цъкате в интернет, как ще ги знаете? Ето сега е... Еми на мен тогава говори. Постът на Доналд Тръмп в Твитър, който е съвсем пресен, твърди, че той и Мелания Тръмп са заразени с коронавирус и от това, което пише, точно пише, че ще преминат през това заедно. Това е, което аз мога да ви покажа. Известно време се чакаше да излезе резултатът им. Всъщност имаше съмнение от по-рано, но ето сега е потвърдено. И само да ви кажа, че в CNN са го пуснали преди 14 минути. Така че... Така че инфлуенсър е... Първо при банда банда. Да, обаче аз от вчера дори го знам. И знаете ли откъде се е заразил? От една сътрудничка. Така? Така казвам. Пушили са пури или... Така съобщиха.
Очакваха резултатите. Обаче заради общуване, казвам само общуване, дълбоко сътрудничество. Еми, както виждаме, BBN бързо донася новините. Общо взето сега ще ни се решат проблемите на всички американци. За вас ситуацията следи BBN. Прехапвай си езика от време на време. Аз пък искам да ви кажа колко хич не е безопасно да бъдеш, да даваш интервю по телевизията в Италия. Не. Добре, че не сме в Италия. Ти си давал, така че я да чуя. Защото ще ви кажа защо. В един прекрасен, хубав слънчев следобед, в тихото, спокойно градче Вентимила, господин синьор Гаетано Сколино, който е кмет на града, давайки интервю за една телевизия и обяснявайки за напредъка на града, откакто той е кмет, за всичките неща, които са направени и които ще бъдат направени, ако той бъде преизбран. Хукна на някъде той. Естествено, той като всички италианци суетни е свалил палтото си и го оставил на една пейка, може би построена по него, по време на неговото ръководство. И случайно преминаващ гражданин, който очевидно не е гласувал за въпросния кмет Гаетано Сколино, открадва палтото му. Открадва палтото му, след което, но той се проявява геройски, този кмет, защото успява да продължи интервюто, до край свършва интервюто, дори накрая се е пошегувал с репортерката, като е казал, че ще изпрати чека за новото палто на телевизията. Виждате какви неща стават в братска Италия. Не, това е скандал. Да. Анди, защо едеш без... Твой рете? Гала, не ям. Нищо не ям. Така. Добре. Отвори уста. Готвачаш ни има рожден ден и просто ме почерпи момчето. Аз съм една възпитана... Ти си черпен от... Хората готвят, тя изяжда. Съдба. Така, хора, оставете ме да си свърша работата. Добре, айде, преглътни и си свърши работата. Ще ти изчагаме, да. Така, може ли вече да... Еми, ако си в състояние... Дами и господа, въпросът вече е зададен в нашия инстаграм профил и то е мъжкото или женското приятелство? Кое е по-силно? Една вечна тема, имаме си нови хора, които интересно какво ще кажат. И на мен ми е интересно, айде преглътни, а вие последно с Жоро приятели ли сте или онова, което твърдят сайтовете и... Е, ти са, какво очакваш да ти кажат в ефир? Ми не знам. Може ли аз да отговоря? Аз... Ти да кажеш кое е булката в маскирания. Кой отговори?